Отиваме долу на Weihnachten. Коледния базар. На коледния базар. Хора, Леля ми Албена иска да се качва на Венското колело, обаче ние май не искаме. Що? Страх му. Виж колко е високо, гледаш те пък. Да, ма. Ще седнем на тези закритите деца с... Има закрити. Има. Ще видиш. At the Christmas party hop, there's a town hall where you can see every couple tries to stop. Rocking around Christmas tree, let the Christmas spirit in. Then we'll have some pumpkin pie and do some caroling. Леля, аре на парзалката, на ледената. Аз искам на Аз искам на виенската. парзалката. Аре, ма. Не мога да карам. Нищо ще се научиш. Додат с баща ми се взема ни ягоди. Сега отиваме нагоре. Мамо, Лело, какво е дете? Месо. Малото е Лен ли? Май да. Йоу! Много е вкусно. Това на хора, вижте колко интересен стол. На Елен Козина. Ама... Чупих си малко от на майка ми царевицата. Ей го батко ми Веска. Бати Веско нападна царевцата. Какво викаш, Лело? Ще ми са много яки. Яка ли си? Къде са? От пазара. Браво, ма. Айде, сами. Айде да видим си. Какво става? Тата, ти кой едеш? Банан. Ти? Аз нищо нямам. Що? Ти? Аз казах, зелена ли е ябълката? Зелена ли? Карамелизирани. Как? Карамелизирани. Браво. Ами аз ям банан. Хареса ли ти? Става. Ама тя е зелена отвътре. Много е светло тук и не се вижда ти. Вау! Чуди ми се дали да се качваме.